май по погрешка. Дойдох да питам къде продават най-хубавата бира. Тъкмо съм тук да се представя. Аз съм Ангел. Ако питате жена ми, съм жив дявол. Но трансплантиран съм от около година и половина. Жив съм, здрав съм. Благодаря на организаторите и на всички вас за съпричастността към тази благородна кауза. Сега да се върна пак на бирата. Бирата е вашето гориво. А какво е горивото на БТР-а? Посрещнете, моля ви, Наско и Слави от БТР. Здравейте! Здравейте и от нас! Наистина е много важно цялото това събитие. Много е важно да получи достатъчно гласност